вашето внимание един прекрасен градски автомобил Kia Picanto City изпълнение 2014 година. Ще доближа за хората, които гледат в YouTube, да могат да се свържат с мен. Значи 2014 година, 1000 кубика, 70 коня, Евро 5B на ангренажна верига автомобила. Двигателят е с дълъг ресурс. Веригата се сменява при правилна поддръжка около 300 000 км. Има още много. Габаритите са хром пакет. Габаритите на автомобила са страхотни за града, лесен за паркиране, вътре е сравнително просторен за такъв автомобил. Бистри фарове и халогени. Автомобил е нов внос от Германия, град Мюнхен, един собственик, жена разбира се. База на автомобила, няма забележки вътре и вън. Километрите, както виждате, са водени до последно. С оригиналните тасове. С хром пакети. Няма забележки, градушки. Всичко идеално. Ръжди също няма. С катализаторно устройство. Гумите са добри. Да се върнем на габаритите. Компактен е. Вътре 4 човека се чувстват добре. Разбира се, в града. Но инцидентно може и надълго да се ползва. Интересна визия, закачлива е. В смисъл такъв. Добре стои. Бял цвят е, забелязва се отдалече, което е добре. Знаете какъв е трафика и какви шофьори има. Така че това да се виждате отдалече е добре. И за вас, и за пасажирите. С шипс контрол е за закачане на детските столчета. Вътре е спретнат, запазен, тавана е здрав, салона е запазен, както трябва да е на тези километри. Коланите се регулират във височина, ще ви покажа. Седалките падат и задните стават на нивото на пода, което е добре инцидентно за превоз на багажи. Може да се ползва практично. Както виждате, фалцове, всичко е идеално. В смисъл, карал е цивилизован човек тази кола. Иначе вътре доста приятно, сравнително спартанско е. Няма излишен лукс. Всичко, което е необходимо за такъв градски автомобил, го има. Без излишни усложнения и без излишни екстри. Коланите се регулират в височина, прекрасна екстра. В смисъл такъв. Удобно е. Не опъват коланите и човек се чувства доста по-комфортно. Добро решение на аварийните. Лесно се стига до тях. С сервизни документи, повтарям. 5-степенна кутия.
Не се вижда от светлината, но да, стойки за кафе, USB и така нататък. Стереота Alpine, климатика работи, пробване. Всички неща, които са нужни, ги има. И пак повтарям, изключително икономичен е, защото за такъв автомобил икономията е много от значение. От гледна точка, че не е нужно да се слага газ и други простоти. Автомобил е за практичен човек, който знае за какво му трябва този автомобил. А иначе са изключително надежни. Карат ги и такситата, знаете, което е показателно. Kids Control за заключване на задни врати има. Карат ги и такситата, след като ги карате, логично е агрегатите на Kia и Hyundai да издържат много, без да създават проблеми и да вършат работа. Интересни шевове има по седалките. Това е на изпълнението. Такова е решението на конструкторите. Иначе е с хром пакет, инокс отвътре, с 6 колони. Сравнително обезшумено е. Ще тестваме и двигателя, ако дойде време. Иначе, виждате, няма износване. Всички детайли, които има шофьора и пасажирите досег с тех, ги снимам, за да се вижда. Особено шофьорската врата е като ново. Нормално за километрите, да, но аз трябва да го снимам. Воланчето е кокетно, с двупосочно регулиране в височина и дълбочина, с анатомични настройки. Може да се повдига седалката. Ясно е, че има дами, които са по-нисички. Окей. Ще запалим сега автомобила. Тест на лампите. Всички лампи се тестват и се гасат при запалване. Иначе работи двигателя тихо, равномерно. Сега е студен. Тези нямат оборотомер. Температурата е на лампа. Добро амбиентно осветление имат. Иначе газта си поема плавно, плътно, както трябва да е. Технически е идеална колата. Смисъл 100% съм сигурен, защото аз съм я вкарал и знам какво продавам. Alpine. Климатика работи идеално. Степените на парното също. Навън е 30 кусор градуса, работи прекрасно, бързо отдухва, няма нужда от сервизиране. От тук се настройват къде да духа. Иначе приятно табло. Добра свирка. 5-степенна кутия. Ако се вижда, стойките се прибират. Могат и да се извадят. Така, има за дамите огледала. Плафоните работят, за да могат да се оглеждат.
Така. Първо ще тестваме скорости и ходова. Значи всички скорости включват идеално. Първа, втора, трета, четвърта, пета. Задна е назад. Наред са. Съедините от демпфер са наред. Включва плавно и потегля, без притрисане, вибрации и така нататък. Задна също. Топ е всичко. Сега ще пробваме осветлението на автомобила. В смисъл светлините я предвид. Скараме. Значи фаровете са бистри. Фаровете са бистри, значи има и халогенни фарове. Фаровете са бистри, което говори, че автомобил е на малко километри и халогените всъщност са направени да са дневни светлини. Иначе стопове. Стоп за мъгла. Когато са изключени, се включват халогените. Те са направени да служат като дневна светлина. Така че няма нужда всеки път да включвате фарове. И това е добре. Така че на който му трябва такова автомобилче, здраво, ефтино за поддръжка, на ангренажна верига е мотора, бензинов агрегат, никога не е имала газ, не трябва и да има. Да заповяда, ще му върши прекрасна работа. Малък за паркиране, може да спре и на място за голям мотор. Така че заповядайте.